Сега бяхме скарали с Тони Беги и той вече не от Fire Gaming. Защото, нали, аз съм таковата, аз съм го измислил, ама не искам да се просвоявам лидерството. Сега беше ония ден измислила едно име, ама да ни кажам как беше, че под формата на псъвня. Ти не ли се сеч? Кажи. Беше псал вместо Team, вместо Fire Gaming. Да. Сеч се брал. Че така ще трябва торч и то. Връх торч. Покули съм тъп, че съм забравял откъде се видя. Какво е? Ти като се влезеш вътре в канала ти ги пише. Да, пише ми на това. Поне на мене. Това е боя в другия канал. Така че да се снимал на английски ми е интересно. Не, това е Хома. Геймърчо. От какво да е подал на къщата? Стените са от... Геймърчо! Към геймърчо! Те вече е към геймърчо. Няма такива ариш, викаш с имат на ария. Геймър ма някакъв ай. То ти геймър ма някакъв, ето. Ай разбравай. Колко... Аз съм епик про 230, ако ти геймър ма някакъв. Да, ще викам епик про без 230. Ари, това става. Това е пода от какво дърво да е? От обикновено... От... Черно... Черно... Черна е тавана. От бяла, от бяла стена. От това нигърското, дето като обикновено се счита, и от бялото диагонално. Или пак да си измисля някаква шарка, я. Виж? Така, бяло, така. А, да, сетих се една шарка. Так, так, так. Ако ви харесва този клип, лайкните го и го серете. Това нямаше смисъл, май. Казвам го за тебе! Че е бе, съм... Чай, сега ще гледам го. Айде, пак да глуша. Че това съм аз, очакваш. Той постоянно през един ден ме търси нова игра. Не. Али бе, айде слушай тогава. А, не. Не дей, че в клипа знаеш колко гадно се чува. Не. Така, пода от такова. Така. Все. О, дърво от пораз. Така. Така. А, да. Чудесно да се кучи, да, но ти да се да направя врата. Така. Така, ще е готова. Айде, бум, сега всичките. О, взе ги всички. Така. Значи това, това. Така, така. Ау, пускай.
Айспрей. Масса какой-то, просто знаете, со спуга, со спуга, пуга, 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 пуга сама, как чагу начал. Это дождься. Кособор, конечно. Я так скажу, что у вас забыли музыку. Надо что-то припочем до грешного на масле сама там. Много. Там такого показывают, как прикрывать. Не целку. Трава туда взяла до направо. Да, где ты ешь? Наши писы. Хобо. Суп-чап, вони снимался. Эй, пыль пасть на себе сама покинула найди. Мне интересно, закупил ли Павика, че никуда не играл в Майнкрафт. Поймал. Что ты бывает, има снимки? Има такова, да я има клип. То клип не его. Дай его до пиши.